Бриджорите от врачанския клуб Сириус се класираха на трето място в шестия турнир от Западната лига по спортен бридж. Надпреварата се проведе в Червен бряг. В турнира участваха 8 отбора, които играха по системата всеки срещу всеки. Врачани записаха 5 победи над Ловеч, Интер Плевен, Столичните Витоша и Скорец и Струма Перник. Бриджорите от клуб Сириус отстъпиха на Меркурий Червен бряг и Найтингел Плевен. Така с 74 точки врачани завършиха на трета позиция в турнира. Победител стана тимът на Скорец с 98 точки. А втори се нареди съставът на Ловеч с 86 точки. В турнира в Червен бряг отборът на Сириус играе в състав Иван Важаров, Георги Милев, Чавдар Андреев и Димитър Димитров. Лидер в генералното класиране е тимът на Скорец с 52 точки, а втори и трети са съответно Струма с 46 точки и Меркурий с 43 пункта. Врачани са пети с 35 точки.